Здравейте! Сега ще ви запозная с възможните причини едно дистанционно управление да не работи. Първото, което трябва да знаем, въобще ли не работи или само част от копчетата не работят. Ако въобще не работи дистанционното, не изпълнява абсолютно никаква функция, това означава, че трябва да прибегнем до първото, което може да бъде причина то да не работи. Затова първото, което правим, отваряме отсега за батериите. Ако батериите са в този вид, който виждаме в момента, това са изтекли батерии, повредени, които е възможно са повредили и по-сложно самото дистанционно, то няма никога да работи. Отстраняваме батериите и след като имаме такива изтекли батерии, най-вероятно ще имаме поразии по контактната част на дистанционното. За тази цел ви показвам друго дистанционно, на което вижте какво представлява металната част, пружинките, които са абсолютно повредени. Това дистанционно не може да работи по никакъв начин. Трябва да бъдат в този вид. Лъскави, чисти и без никакви следи от ръжда. Или хартии, или други материали. При това дистанционно и да го почистите, няма да получите никакъв ефект. Ще ви покажа и още едно такова, което е по-малко пострадало, което има шанс да се възстанови, но с почистване на металната част. На пластинките с остър предмет се търкат до лъскаво. Да стане идеално лъскаво, както е на ето тези дистанционни. Ако дистанционното ви е с нормални батерии, истински неизхабени, подчертавам неизхабени и чисто както тези, които снимам, това означава, че това дистанционно има вътрешен проблем. Вътрешният проблем е вече отваряне, почистване като последна стъпка и ако и след почистването не тръгне дистанционното, вече трябва да се поръчате ново. Пак показвам, батериите трябва да са чисти, както в този случай. Вижте ги, чисти, без никаква следа от мазнина, а не като тези, които са изтекли и повредили вече дистанционното най-вероятно. Абсолютно сигурни трябва да бъде, че са за новите батерии, че са с пълен заряд. И още нещо много важно. На всяко дистанционно полосъка на батериите е посочено поляритета, на който се поставя батериите. Погледнете внимателно дали са правилно поставени. Ако е обърнат поляритета, това означава, че никога няма да тръгне това дистанционно. Ето тук пише плюс и е нарисувано на пъпката на батерията. Тук пише плюс и е нарисувано на пъпката на батерията. Същото важи за тук и за тук. Ако са поставени правилно батериите и ако дистанционното след почистване на отсека на батериите и с нови батерии не тръгне, задължително това дистанционно вече трябва да се отвори и да се почисти. Дано да съм бил полезен.